Това е интересно. Това абсолютно не ми е минало през акъла. Изобщо. Ама грам. Не съм го имал. Аз това пускам всички възможни варианти, ама това не го очаквам. Единственото, което беше подозрително, че Краси го нямаше цял ден. Ани със сигурност ще се завърне с доста голяма заявка в къщата, че тя е шефът и кралицата на вилата. Със сигурност самочувствието ще е дигнало доста от този факт. Това си е моята къща, така че се чувствам от дома. Не знам. Искаш да сипам нещо? Как предполагаш, че ще се развият нещата? От тук нататък в играта. Нямам си на идея. Той виж, че всеки път някакви нови мрази се случват. Човек е раздвоен явно още. Моля? Казвам, че може би е раздвоен. Май вече не е. Вече явно не е. Да облечем нещо по-топличко. Бе, изглежда доста добре. По-официално. Да подхожда на роклята ти. Да. Сега се мачваме. Да си отивам. Ние така си отиваме. Сега още Така още повече. Как си ти? Добре. Абсолютно ми е ясно, че след като влезнат Красимир и Шермин заедно под ръка, всички погледи ще се насочат не само към тях, а основно към мен. Както и беше в случая. Какво ли си мисля, Кияра? Тако и е мъчно, и е кофти. Чувства се излагана и подведена. Ема, тя по принцип май така иначе е имала намерение към Краси. В принцип, казва се е малко по-сложен. Ето или какво му сложен? Сложен е, защото първо тя е почнала на игра нещата, защото е била провокирана от нея и често женското съревнование. Обаче в последствие не е осъзнала, че е развила някакво привличане. И поне така ми казва на мене само, така да знам, няма как да знам. Те си знаят. Имам си достатъчно мои неща на главата, че да мисля за някой друг. Направо не знам какво ти кажа. Много ми е гадно за теб. Аз за това винаги съм се чудила. Кое се чудила? Той постоянно ти... Това с червени флагове. И ти въпреки всичко... То там беше приключило преди да започне нещо. По принцип. В смисъл и аз имам вина. Така че... Трябва да съм честна. Няма за какво се разстройвам и да се тормозя, при положение, че те много повече се пасват. Чисто като характери. Тя е по-избухлива, той е по-приземен. Киара ми каза, че е добре, но една жена, която иска да си прикрие емоциите и чувствата, разбира се, че ще каже, че е добре. Не, тя не беше добре за мен, тя беше съсипана. Просто не го показа. Сега какво няма да си говорите, какво? Ами... Стане нещо подобно, ще се получи. По принцип, аз нямам никаква драма да не си говоря. Даже за мен е по-добре да не си кажем нищо повече с него, защото каквото и да си говорим, каквото и да си кажем, се тая. В смисъл, толкова иска един разговор да проведем, ще проведем, но аз не държа, ако трябва да съм честна. Аз реших да не реагирам по никакъв начин, защото съм в такава ситуация, в която най-малкото искам да съм дама и не смятам да взема най-малкото цирковия клоун в случая. Да, не. В смисъл не ме очува. Не съм и... Как се казва? Не ми е наранено и егото по никакъв начин. Да, ма. Те повече си пасват.
Да, това си е вид унижение по някакъв начин. Нещо. То зависи как го приемаш. Да, точно. Аз не го приемам по този начин. Кияра е объркана нормално. Не може да бъде адекватна в тази ситуация, защото това малко ли много си е шок и за нея, и за други хора. И честно казано е доста неприятна ситуация. Аз съм много шокирана от цялото това нещо. Мене ми е, нали? Радвам се, че тя дойде. Показах, че се радвам, че дойде. Това е шок. Тази нощ ще им дам да са свободни, няма да има интриги. Добро настроение съм. Да видим. Ана се завърна. Но това всички им стана ясно. Някои им замръзнаха усмивките, като влезна в къщата. Никой не очакваше, че Ана ще се върне и я гледаха. Някои така я приветстваха с добре дошла, някои с фалшиво добре дошла. Здрасти, Благовеста съм аз, приятно. Ана, приятно ми е. Добре дошла отново в такъв случай. Благодаря. О, май гаш, самоубия. Искаше пуканки. Той пуканки не ми се еде. Това е пуканки на какво? Това е трагедия. О, май гаш. Иронията е голяма. Много ми харесва, че си супер иронична и коментарите си такива точно на място. Нали? А на хубав ресторант ли бяхте? То си беше такова по-нависоко и имаше гледка надолу към плажа. А какво хапвахте? Scallops, oysters, prawns. Това. Общо взето. Октопод. Seafood. И октопус. Да. Любимата ми храна. И аз много обичам, но при нас нямаше. Някак си може поне да те поздрави. Това показва колко е възпитан един човек. Той е възпитан, но може просто неудобно. Не мога да разбереш, защо хората като отидат на среща и после като се върнат не поглеждат половинките си, примерно, или с човека, с който се общуват до сега. Това не мога да разбера. Аз, например, не бих постъпила така с Радо. Ако някой ме покани на среща и ако се върна, няма да го подмина. Ще си говоря с него. Да, но това е въпрос на възпитание. Колкото и да съм виновна, смятам, че като един мъж, Красимир може да дойде при мен, да ме дръпне и да ми каже: виж, така и така и така. Прецених съвсем различно нещо от това, което показах на самата церемония, да дам роза на теб. Но той това не го направи, само ме гледаше в очите в момента, в който беше с Шармин пред нас и ми направи така с рамената. Имаш ли 10 минути? Имам. Или искал да дойдеш да поговорим? Да. Имаш ли претенции къде? Не. Хайде. Има нещо, което не е окей и искам да поговоря с нея. Това, ако ви е било скучно и не е имало скандали, тя е back in the game, готова, заредена, с много сили. О, не, сега не е така. Сега вече е Ани. Анна. Да не стане утре Шермин. Шермин тръгна оня ден, сега е Анна. Да, наистина. Шермин ни се покаже в други обстоятелства. То зависи как ме предразположат и къде настъпят. Обаче сега се чудя ти къде ще те настаним, защото блага... Да. Така е. Така и предполагах. Да. Ние не очаквахме, аз... Видях, че имаме нов участник в Рай. Тя се е възползвала от моето отсъствие да се нанесе в моя дом. И значи ти си взела моето място. Май така се оказва. Ти още не си преспила в леглото, нали? Не съм. Обаче багажите са ми вече разположени. Окей. Казах и вече да не се чувства прекалено удобно.
защото си е гост. Как си? Добре. Добре ли си наистина? Не. И тогава ще казваш, че си добре. Ти така казваш. Кога съм казал, че днеска питали ме добре ли съм? Не. И ти даже не си ме поглеждал, че да те питам. Добре, няма да го въртам. Ще го кажа в прав текст. Готов съм на адски много, за да се получи между нас, да работя, да се старая. Има едно единствено нещо, което може да ни спъне – комуникацията. И това, което ми прави впечатление от 2 дена и то доста силно е, че именно това започва да куца доста. Няма как да станат нещата по този начин. А какво те накара по-точно да се почувстваш така? Може ли да бъдеш конкретен? Да, защото може. аз дори не знам цял ден точно за какво става въпрос и защо се държиш така. Вчера за което, например, в този елементарен разговор, в който просто обсъждаме къде и как да спим. Дай да видим, има ли нужда от напасване? Аз и грешно съм разбрал. Защо би им било да те нападам? Аз не съм ти враг. Аз не влизам в тия отношения с цел да съм ти враг, да те нападам или нещо подобно. Ама не мисля, че е окей да не мога, прямо ако нещо не ме е изкефило, да го кажа, защото разбирам, че ти си красива и известна, но на мен тази динамика да те чейсвам постоянно не ми е нещо супер типично. И това, че те харесвам супер много, не значи, че съм готов да те питам по 100 пъти едно и също нещо, без да получавам категоричен отговор. Защо, като искаш да получиш категоричен отговор, не ме питаш? Искам да знам тази вечер ще спим ли заедно или не? Но аз те питах точно това беше. И това, че аз съм се чудила през това време и съм ти обяснявала за абсолютно всичко, за което се чудя, не ти върши работа. Ти искаш да чуеш да или не, така ли? В крайна сметка, докато не чуя да или не, очевидно ще трябва да те питам пак. Със сигурност до някаква степен това ме обижда и дори мога да кажа, че ме наранява. Не съм казал, ти си виновна. Тук не сме за да те обвинявам. Тук сме за да ти кажа... Добре, и аз затова те питам какво те кара да се чувстваш по този начин. Това, че в момента отново опитвам да инициирам разговор, ето ти се агресираш. Това ме кара да ходя на пръсти. Аз не искам да се карам с теб. Това не е моят начин на комуникация. Ама виж, само нещо ще ти кажа. Аз не агресирам. Добре. Окей, от Деве ме попита... Не ми харесва тази комуникация по принцип. Честно да ти кажа, някакси имам чувството, че просто... Няма значение, не искам да... Не, кажи го. Не искам. Добре. Аз не искам да те карам да се чувстваш зле. Добре. Защо го казваш това? Аз не смятам, че искаш да ме караш да се чувствам зле. Твърде много ли се струва, че искам от теб? Или... Какво аз не мога да разбера какво точно искаш от мен. Да можем да комуникираме без да... Или... Твърде много ли се струва, че искам от теб? Или какво аз не мога да разбера какво точно искаш от мен. Да можем да комуникираме без да има... Без да се стига до проблем. Без емоция няма да стане с мен. Не е нужда да е без емоция. Аз не мога да кажа, че това е агресия или е... Добре, силна дума използвах. Окей, неправилно. В смисъл, не мисля, че е имало агресия. Много силни думи, между другото. Добре, окей. Затова те питах, ядосана ли си? В смисъл, не мисля, че в момента съм ти дал повод да си ядосана. Окей, станалото вчера, станало. Добре, следващия път, в който ти просто спреш да ми говориш, няма да се ядосвам, повярвай. Какво няма значи това? смисъл да се ядосвам. Нали искаш да не се ядосвам? Аз в момента дойдох със спокоен тон и с желание да комуникирам, защото това е моят начин. Аз подхождам със спокойствие, търпение и желание и опит да обясня. Ти се ядосваш. Това не е окей. Това не е правилен начин за комуникация. Радвам се, че къде са Виктор и Денис? На разговор си. Окей. Денис не ми изглеждаше особено щастлива от това, че се върнах. Не е това. Не. Друга е причината, ти нямаш общо. И някакви лични неща там с Виктор. Наистина? Да. Аз не искам и няма винаги да се опитвам да нося отговорността за това нещата да са окей. Смятам, че си жена, която заради факта, че си известна, красива и обливана във внимание, има възможност да си свикнала с това, че ти можеш да го получаваш това внимание така на готово. Това знаеш какво се нарича? Какво? Предразсъдъци. Факт така е. Имам този предразсъдък, но въпреки това ти давам шанс да ми докажеш дали е така или не е така. Не знам защо Виктор има предразсъдъци.
Но за съжаление не ми се случва за първи път. Аз да не давам абсолютно никакъв повод за това нещо. И въпреки това да съдят за мен по корицата. Това, което аз виждам, че влагам като старание, не усещам да го получавам от среща. Не знам дали причината е его, но ако е това, това не е почва за любов. Ти имаш някакви страхове явно. Имам, да. За които обаче аз не съм виновна. Не си, да. Имам страхове, не искам да бъда наранен, защото, както ти казах, това, което че съм към теб, не съм го чувствал толкова пъти. Да, само нормално че... Не е нормално. Не е нормално. Защото на мене пък ми писна някой да има някакви неоснователни страхове, за които аз не съм виновна. И аз не съм длъжна. Не съм. Само това ще кажа. Защото аз по никакъв начин не съм ти показала нищо такова. А защо не се опиташ да ми кажеш или покажеш или обясниш защо според теб не виждам нещата правилно? Защото това е опция. Опция аз да не виждам правилно. Защото имаш предразсъдъци. Аз вече го видях. Какво да ти кажа? Казах ти го. И ти го казвам сега повторно, защото дори и разговорът ти не започна. Да, ти може да имаш някакви добри намерения, но ти тръгваш с агресия към мен, не аз към теб. Съжалявам, че излязох така. Това не е окей. Не е била това целта. Аз не виждам причина, поради която да чуя това, което ти каза. Наистина не виждам. Ако има окей, винаги ще си призная, ще си извиня, ще дойда и ще потърся контакт, комуникация и така нататък. Днеска не съм го направила, защото вчера се опитах. Днес отново не съм те подминала или каквото и да било. Добре, поемам си вината за това нещо. В смисъл, няма да споря. Така е. Ето, признавам факт, не съм реагирал най-правилно и зряло. Защо и какво няма никакво значение. В крайна сметка резултата е такъв. Окей. Наистина не знам какво повече да ти кажа. Не иска да те разплаквам. Това, което чувствам към теб, ме кара да си мисля, че това, което правя в момента явно е грешно, защото не смятам, че ако един човек чувства това, което чувствам към теб, трябва да те разплаква. Казах ти каквото иска да ти кажа. Наистина смисъл. Помисли си. Не, ти си помисли. Предразсъдъци смятам, че имам, защото е нормално. Светът се движи от предразсъдъци. Всеки един човек, като види пред себе си някакъв тип стереотип, малко или много всеки един от нас има предразсъдъци. Харесва ни или не, така опера света. Нали осъзнавах, че ти си ти и шанса някой да има предразсъдъци е много голям. Защото? Защото си известна и красива, защото това са предразсъдъци. Ти не си сигурен в себе си ли? Какво? Какво значи това да не съм сигурен в себе си? Ти не си сигурна в себе си заради това, което обсъждахме преди 2 седмици, че ти проектираш толкова много някакви минали неща върху мен. Имам предразсъдъци, окей, имал съм ги и ти ги опровергаваш. И затова ти казах в началото. Очаквах нещо и видях толкова прекрасен човек, че на втория ден иска да те целуна. В смисъл, видях, че ти си страхотен човек. Ти не си човека, който съм си мислил. И какво на 20-я ден обаче ти се върнаха? Не са се върнали. Не съм казал, че са се върнали. Преди малко каза, да, имам предразсъдъци и не го крия. Да, имам страхове. Не, аз казвам, че генерално. Да, имам страхове. Казах, че имам страх да не бъда наранен. Всички имат страх да не бъдат наранени. Да, така е. Точно затова и не смятам, че е нещо лошо. Лошо е, когато не ти е даден повод. Добре. И не, дори да не направя аз крачка, то не е заради причините, които ти изброи, които са... А защо?
Ами защото за мен това не е уважително. Аз не бих го направила това нещо. Смяташ, че или аз не съм те го уважавам? правила. Аз до момента съм показал някаква форма на лошо отношение или нещо такова, така ли? А днес какво бях аз? Нали много ме уважаваш, нали всичко е прекрасно, много ме харесваш и така нататък. Днес аз не съществувах за теб. Мен ме нямаше, ти не ме виждаше. този разговор почва да отида на там, на където не исках да отида, именно заради това и дадох това време. Към момента, ако трябва да съм честен, изобщо не ми е градивно. Не мисля, че нито си казваме нещо полезно, нито изразяваме нещо полезно. Ако не мога върнем разговора в някакви релси, в които да е конструктивен, няма смисъл да продължава. Това не е двупосочното отношение, което аз очаквам. Ако за теб това е твърде много или нещо кардинално е сбъркано или имаме някакъв тип непасване, окей, файн. Това, което исках да ти кажа, до следващата церемония на розата помисли си дали това за теб е някакъв супер кардинален проблем или искаш да се опитаме да го изчистим от тогава. И ако не е окей, просто не ми давай роза и опитай да продължиш напред, ако имаш интерес. Помисли си и просто прецени, имаме няколко дена. Днес за първ път усетих някакъв малък шанс нещата между нас да не се получат и си признавам, просто се почувствах изключително неприятно, тъй като аз искам нещата между нас да се получат. Аз сега разбирам, че моята липса тук е някаква страшна скука. Никой вече не пие, всички стоят в трап. Казвам ти, бе, тук сме в момента като сбирка на някакви учени. И читатели, и публицисти. Да, наистина. Между другото, наистина беше много, много, много тихо. Влизам и виждам една скука. Как на всички им е скучно. Дори някои казаха, че атмосферата се променя, когато някои хора са тук. И, разбира се, визираха мен. Завърнах се и празненството се завърна. Да, какво ще правим? Не знам, страх ме. Страх те? Страх ме. Няма от какво да те е страх. А мен от тебе? А? Господарката се върна да треперят. Ана Шермин. Викаш home sweet home. Наистина, тук си е моя дом. Сега не знам. Какво? Почувства ли се добре, като се върна, като видя пак цялата старата установка? Да. До някъде. Сякаш просто беше останало едно такова недовършено. И наистина мисля, че всички имат нужда от мен тук. Оказва се, че е била голяма скука без мен. Утре ще разведеш обстановката. Може би аз мисля да я разведря още сега. А Кира, ти как се чувстваш сега от целият този филм? Честно ти кажа, добре. Знаех си. Ма не, тя изглежда и по-добре, отколкото през деня. Знаех, че ще е по-добре. Да, нали? Да. То си личи. Аз тези неща си ги усещах. Ти още с нощи не беше в настроение. Аз това я попитах дали е казал нещо или тя е предусещала. Какво ще се случи? По-скоро усещам. Ема добре, защо вчера дава роза на теб и днес Може да е бил объркан. Може пък някакви неща Според мен беше на пук. Пак не не си знам, говоря за възможно е отмъщение, да е за на такова. пук, да. Според мен да. И тя отина после. Да, ама виж, че страда друг човек. Страда, аз това и казах, че... Те нещата много се завъртяха по много странен начин при нас, за което аз също имам някаква вина. Но пък в крайна сметка, не знам, поне ще се надявам да си поговорим с него. Имах едно шесто чувство, че нещата ще се развият по такъв начин, по който на мен няма да ми харесат, но и най-малко той не ми даде обяснение. Не знам какво ще правим, защото се оказва, че някой се е настанил тук. Други вариант е да дойдеш при мен. Моля? Други вариант да дойдеш при мен. Всъщност да сме първата двойка, която се явява, че ще си живеят заедно. Еми да. Ама ти много добре така се осъзна след като ме изпусна.
Изведнъж свет се голяма промяна. Така виждаш, прозряваш по-добре. Да, така е. И аз днес точно това си помислих, че понякога трябва да изгубиш нещо, за да го оцениш. Но теб не ти става малко мътно. В тази ситуация не. Аз забравих, че овенското ти... Ани, заповядай. Благодаря. Това е твоя коктейл. С Габи си говорихме една вечер и се оприличавахме на принцеси. Когато трябваше да ме оприличи мен, знаеш ли какво беше казала? Какво? Красавицата извярам. Аз съм звяра, ти си красавицата. Или ти си двете. Или ти си двете. Не, тя беше казала, че приличам на Бел от красавицата и звяра. Аз се попитах защо, защото Красимир е звяра. И след това се сетих, че всъщност в приказката той беше такъв по-грубоват, по-дръпнат и не четеше книги изобщо, а тя обожаваше да чете. И тогава той беше построил библиотека за нея. И всъщност и беше казал, че иска да се промени, за да може да е с нея. И че иска да е по-нежен. И това наистина напомня на нашата история. Да, приказката. Тя си има някаква нейна теория за книгите. Това, че съм ми казал, че петък вечер не чета книги, тя си мисли, че аз никога не съм чел книга. Тя е първата, която е прочела първата книга в България. Но Ана си е Ана. В смисъл, тя си е Ана и Шармин. Един ден Ана, друг ден Шармин. Накрая почва да се забавляваш, усмихваш се и я приемаш така, каквото е и това е. Отутре почваме да те учим кюфтета. Как да правиш кюфтета. Днес правихме за... Как ти гледа? Чакайте. Баница. Красимир поиска да се върна. Не, аз съм поискала от него да се върна. Тогава, може би, ще трябваше тях да правя кюфтета, но пак не ми се мисли. Не, пак не би се. А чакай, добре, то няма нищо лошо да се научиш да правиш някакви неща. Тук имаме доста свободно време и вместо да скучаем, що не да научиш нещо различно? Може да. Някакво ново умение да придобиеш. Аз мога да готвя. Това си като виц. Минута мълчание. Истината е, че аз мога да готвя. Баба ми ме е учила, така че мога да приготвям и български ястия, и майка ми също готви. Тук ме изненада. Мусака хапва ли ви се? Много. Можеш ли? Мога да. Добре, това ще е интересно. Би било доста интересно. Изненадите не спират с тази къща всеки ден. Аз съм отписал тая мусака. Яде ми се, не яде ми се. Не мисля, че имам мусака. Като се прибера в България, може и да хапна малко мусака. Значи, ако Ани сготви утре, не знам, всичко е възможно тук нататък. Представете си след това Красимир да отвори книга. Аз чета книги, но не чета колкото Това вече ще е рая. Не е изключено да се случи. Не е изключено. Особено след като... Аз чета, просто не чета в петък вечер. Да, по-добре в неделя вечер. Да. Как се чувстваш? А ти? Една идея малко по-добре, макар всичко. Истината е, че предпочитам дори този тип разговори пред въпроса да не си говорим.
върнем ли при нашите приятели да видим какво правят? Аз май искам да си взема цигари и малко да остана сама. Аз искам да излезем от кой да остана заедно. Аз искам да излезем от кой всичко да сработи. Аз се чувствам супер щастлив с нея. На мен това ми харесва и не за първ път усетих, че това нещо е под риск. Нормално е да съм напрегнат, нормално е да съм ядосан. Видях Денис да плаче и това направо... Денка. Всичко е. Моля се, не искам да плачеш. Всичко наред. Да, просто добре ли да си? изпуша една-две цигари сама. Да, просто не... Имаш ли нужда от нещо? Не. Сигурно? Не искам да плачеш, моля те. Всичко наред ли? Не знам, при вас всичко наред ли изглежда много странно. Защото Ани каза, че ще ни готви утре мусака и затова. Не дей да плачеш. Сигурно? Да. Сигурно сама ли искаш? Да, искам много съм. Също дойдеш. Ако имаш нужда от нещо, моля да ми кажеш. Добре. Така мълчите се, едно сте говорили за мен до сега. Не, ето още един знак, че след като си тръгнах, всичко се е объркало, нищо не е както трябва. Така е. Интересното е, че преди да тръгна, казах на Денис, че те си добре с Виктор. Предвид това, което виждам отстрани, защото ние никога не знаем кой е фейк и кой е истински. Но може би това е било някакво израелско проклятие, защото в рамките точно на един ден, докато се върна, виждаме, че има проблеми в рая. Денка плаче. Що? Не знам. Къде? Излезе, сега че иска сама да я обаче. Да ходя да питам Виктор. Той къде е Виктор иначе? Пуши цигара, исках да го питам, защото плаче Денис. Тя споделя ли ти от нейна страна някакви неща, които не са окей според Ами точно това е, че нали, трудно ми се откъсва от устата, нали, да сподели нещо като критика. Нали, тя не е отворена към това, тя да бъде критикувана или да се критикува сама себе си. Може да е от ниво на респект към теб. Аз мисля, че ти имаш авторитет пред нея. Възможно, не знам. В крайна сметка, в един етап трябва да спра да гадая и просто да почна да чувам. Страх ме, не ми е окей. Объркана съм. Не разбирам. Да. Защото в противен случай почваш да ставаш един такъв задушаваш, нали? Какво те притеснява? Що не искаш да вече да спим заедно? Защото хъркам ли? Защото ти е топло ли? Защото се притесняваш ли? Защото те е срам ли? Да. Колко време аз мога да гадая? То тогава става наистина... То става задушаващо. Аз не искам да съм такъв. И мисля, че при петия въпрос човекът би трябвало също да усети желание от мен да го разбере и той да подаде шестия да каже, знаеш ли какво? Причината е еди кваси. И не мисля, че това е нещо лошо, защото в крайна сметка на петия въпрос мисля, че е очевидно, че аз подхождам с загриженост. А тя как реагира, когато ти сподели, че си влюбен в нея? Беше много приятно изненадана и сподели, че тя... Не изпитва... Да. Ами това е нещо, нали, което не се случва просто така. И може би, да знам, може да е нещо ново за нея, да е стресната от цялата ситуация и да... Да се влюбиш по телевизията не е лесно нещо. Да. Не се случва всеки. Така е. Да. Така е. Вие извървяхте път пред очите на доста хора.
и доста хора ще видят как вие извървявате този път, ще го проследят. А може да завуалира просто за да не те обиди, за да не ти каже директно не. Което пак не е окей, защото това е именно дефиниция на завуалирана комуникация. Да. Но понеже те цени, не иска да казва не ми е комфортно или още ми е малко рано или нещо подобно. След тази вечер да се почувства странно и така нататък. При Криси също беше така. И смятам, че е абсолютно окей да го изкомуникираме това нещо. Това са нормалните неща. Смятам, че съм много емоционално зрял и интелигентен, че да разбера всеки и всичко. И аз точно това, че аз се опитвам да разбера и колкото повече подхождам с желание за разбиране, толкова повече сякаш не се случва. Иди, ако искаш да я питаш. Тя искаше да е сама, ама ще ходя май да я питаш. Иди, то в такива моменти. Да. Не мога да издържа толкова време. Спрях да ревеш, чакай да те разбера. Добре да си. Всичко наред ли? Не знам. Ще видим. Що? Ти чак да се разплачеш, човек. Това не е нещо, не знам. Не знам, аз се почувствах нападната. Що? Не знам. Някакви думи... Какво си направила толкова? Това, което ти казах днес, точно и това е, нали? То няма нищо друго. То беше очевидно, че ще е това. Буквално малко ми се струва, че... Айде да не звучи пресилено, ама нали не е станало както му се искало. Да бе, егото, мъжкото его, естествено. Аз си казах, аз нито съм дошъл тук да спя с половината момичета в къщата, нито съм дошъл да се влюбвам в 2, 3, 4 или нещо подобно. Това е смисъл. Искаш ли да работим или не? Тя ми каза, искам. И аз как тогава те му това е достатъчно. Се лунах я и станахме и приключи разговора. Търси си някакъв повод за това, че не е станал на неговата, да те изкара теб виновно. Да. Че щото си красива и известна и не искаш да спа при теб. Разбираш ли ти? Аз... Тази вечер? Да, тази вечер ще се нацупя и ще правя напук. И после ще обвинявам, защото ти си виновна в тази ситуация. Добре. Много тъпо. Много тъпо. Не знам какъв човек трябва да се появи. Това изобщо да не му е факт. Сигурен в себе си. Да, може би да. И уверен. Да, защото това са и вид комплекси. Нали? Ама пък ако ги имаш тези комплекси, ако най-малко мислиш, че нямаш капацитета да си с такъв тип жена, що изобщо тръгваш да се пробваш? Нещо егото ли се чешеш? Не знам. Ще видим какво ще се случи по-натам. Габи, какво ни приготвяш? Приготвям бискариди по вашата любима рецепта. Калояне Пепе? Калояне Пепе, точно така. Айде, така ги кръщаваме вече. Айде вече, да. Калояне, да видиш каква жена имаш. На теб кръстихме скариди. Верно ли? Цяла рецепта има на твое име. Бре. Да. Айде ще го патентоваш в книгата. Тук ли се обажда? Габи реши да ни приготви вечеря. Мислят, може би красите. Аз къде да ида? Ако искаш, аз ще готвя, аз ще такова, ама ще отида на басейна да седна. Ай, сега. Ай, краси, заповядай. Нела седни тук. Не бе, сядам тук спокойно. Ето. Отиш, Габи. Махам се, аз явно само трябва да готвя в тази къща. Тук ще ядем. Ще ядем от една вилица. Да, Сладкище. Седнах да ям, тя ми вика красите. Габи, ела бе? Ами няма. Той има място. Много ме е доста шармин. Аз 1 час съм се разкикерчила да готвя на тая малка кухня, за всички да има. И накрая сядам на масата да ям. И тя ме
гони от масата и ми вика, аз искам Краси да седне тука. Има водка. Ще се едно смешно. Не захува. Миналия път нещата и се бяха получили доста добре, но тези не особено. Аз гледам порциите, няма да се издадат, чакам. Да, ще ядете ли вие? Не, може да хапнеш. Сигурна ли си? Не ти харесват ли? Хапа ли се? Искаш ли половината да си го разделим? Добре, ще бъда честна, не ми харесва. Ай сега гадни. И колко по-гадни неща си яла 100%, сега моите скариди. Мога да ти хапна маслинките аз. Няма тук ойстърс, няма октопус, имаме едни скариди и алагаби. Това е толкова. Плюс това, нали се беше наяла? Ай, стига сега. Така. Извинете, моля за малко внимание. Разбрах, че докато ме е нямало, са дошли някакви нови хора в моя дом. Въобще не може да ме впечатли госпожицата. Грам. Денис, ти как се чувстваш? Много добре. Доволна ли си от новата си съквартирантка? Много. Изключително дори. Бих казала. Да. Ами, аз помислих. По принцип всички вече знаят характера ми. И това си е моя дом. И ако реша някой ще е. Но реших, че ще ми е много по-интересно да наблюдавам как ще спите в една стая. Ако исках да изнеса блага от стаята, щях да изнеса и така. Въпрос на секунди щеше да е тя да си е с багажа отпред. Аз просто исках да ви напомня, че това си е моя дом. Чувствайте се окей. Не е прекалено, да не ви е прекалено комфортно и не забравяйте, че сте гости. Добре. Няма никакъв шанс да ме изгони от леглото и от стаята. Тя не е притежател на вилата. Няма, как беше, натурален акт. Така че никакъв шанс. Къде е Ана? Чакай, защо тръгна? Не ни оставяй! Господарке! Да ходим да хапнем. Защото тези скариди не бяха Искам да ти кажа нещо. Радвам се, че сега дори се застъпи и си не моя страна в нещата, които казвам. Да. Аз съм мога да дал. Бъди ти така, ще бъда и аз. Добре. Определено този Красимир ми харесва много повече. Ма сега какво сте пусната да живееш тук, така ли? Аз разрешение от никой не съм искала, така че някой да ме пуска. Ти не си, ама тя ти даде нейната благословие. Добре. Не е подредено. А това някак... Котките. Котки! Да, но и котката роди тук. Не знам. Тя ще идва тук постоянно. Нека да идва. идва. Ще натурмози всички. Глупости не. Ще тропа, ще блъска. Няма. Не бе, глупости. Няма. Ти като ни връща на мен. Не бе, аз ни... Ти ако си мислиш, че нещо наистина ще ме тормозиш и врат на печа, Амара. Говоря, че ние ще си легнем да спим, тя ще сутринта ще дойде да прави купони тук. Няма да дойде да прави никакви купони. Ще заключим. Нямаме ключ. Харесва ми. Скандално е. Защо се напрегна? Защото готвих
И накрая стана така, че трябва да готва и за Красимир, и за нея, и за тоя, и за оня, и за третия, и за петия. Сложихме на маста всички да ядем, сядам да ям и тя сяда на пейката и ми вика: ама аз искам Краси да седне тука. Ма чакай, аз да не съм ти прислужница ли съм ти, готвачка ли съм ти, каква съм ти? Първо ми се натрисаш на масата, второ имаш претенции къде да стоя, аз къде съм клечала 1 час да готва. Еми това, аз е такива... Тя да се радва, че имаш камери, че ще прасне чумър. Не е благодарна. Не, все едно някой е длъжен. Да. Ама аз между другото, моето търпение до едно време и после наистина валят шамари. А сега в тази ситуация какво да направя? Нищо. Тъпото е, че злобата си, да и натрирането, почна да го харесвам наистина. Началото не го харесвам. Да, аз виждам, че тя го харесва. Женски работи са това. А това си скандално, ако сега... Пак я махне и пак се върне. Да, това си... това си гаврат. Еми не, това не е нормално, което направи. И според мен е доста възможно. Оплаква се. Според мен е доста възможно това да стане. Еми да, защото той я върне и тя пак почна да го хапи. Да, тя пак го направи го пак на 2 стинки, той само така направи. Съжали веднага. Но между другото, виждето сега знам, че не се усети, ама това, което ти от фонно да се изтъкнеш, че четеш книги, че таковаш, но и ме изкарваш мен като някакъв дивак, който... Разбираш, не, знаеш ли защо го казвам? Знам, че не го направи на такова, обаче разбери ме, като ти не се усещаш и го правиш, и в даден момент... Но между другото, виждето сега знам, че не се усети, ама това, което ти от фонно да се изтъкнеш, че четеш книги, че таковаш, но и ме изкарваш мен като някакъв дивак, който... Разбираш, не, знаеш ли защо го казвам? Знам, че не го направи на такова, обаче разбери ме, като ти не се усещаш и го правиш, и в даден момент... Ти ако ме изкарваш, да речем, тук като някакъв дивак, който никога не е отварял компютър, никога не е фащал книга, ми подявайте, нали, ти си с този дивак. Обратното и същото. Аз ако почва, аз да те хейта тебе за някаква... Но ти ми изкарваш нещо, аз се ядосвам, не издържам, почвам да ти го връщам. Защото искаш да ти кажа нещо. Всички ми казаха, и момичета, и мъже, че демек, нали да, топ 2 сме, но ти ще ме излагаш. Все едно само се изтъкваш и става смешно. Виж. Ти може да не го такова, но аз супер много те уважавам. И да ти го кажа честно, да, наистина ми беше много тъпо, като вчера тръгна. И не искам в утрешен ден ти да взимаш хейт. В случая, ние като сме двойка, дори аз ще взема този хейт. Това е мило. Вместо теб. Заедно, разбираш. И като ти го казвам нещо, аз не ти го казвам, защото искам да се изложиш. Не обратното. Аз ти казвам как стои отстрани. Защото като го повтаряш по 6-7 пъти, аз остана тук повтарям, аз това, толкова, аз това. И то става банално. Нали? Става вече смешно дори на зрителя. И в утрешния ден ти като излезеш и като излъчат, ще кажа, какво само се прави? Какво само се такова? То па до нея нещо, не знам, умен ли е, тъп ли е, разбираш? Да. Нали искаме да излеземе топа на топа? Да. Като искаш да излеземе топа на топа, слушай ме малко, моля те. Аз днеска между другото бях много разстроена. Що? През деня? Да. Беше много криво. Защото го усещаше, нали? Аз знаех какво ще стане. Ако пък е истинско, пак ще се върне. Да, въпросът е, че ще трябва да изчака някакво техническо време. Техниката да проработи ли? Да, че при него явно доста е дало на късо. Това е направо аз такъв цирк, не съм виждала в живота. Наистина. Иди ми, дойди ми. Разбери ме, че тук реално погледнато дори приятелка може да ти даде тъп съвет, който ти да се скараш с мен, за да може тя да е с по-хубавата двойка, отколкото ти. И те да излезат като перфектната двойка, а ти... Нали, а показателите, които природата ни ги е дала, благодарим за което, нали, са
дори излишни другите неща. И тъпото ние да имаме нещо, което имаме повече от другите И да го съсипаме това нещо. Защото, нали, сега кой трябва да изглежда по-добре? В смисъл, кой? Виктор, статусите ли? Не искам още да ги обсъждам, нали, но дори просто чисто визуално, като го погледнеш. По принцип, аз съм си вкъщи, но гостите да се чувстват добре дошли. Тогава на теб. Няма да ги посочвам кои са. Госпожица Шармин, Ана или както и е истинското име, не знам за коя се взе. Много ме кефи. Сега ще покажа Шармин. Това ще е интересно. Сега ще разберем. Това ще е много интересно. Няма да издържим много, дай да ти преместим. Не, аз не искам да сядам, аз се смея, не искам да сядам. Много дълга подготовка, бе. Значи, искам да ви кажа, че докато ме е нямало, някакви хора са се нанесли в моя дом. Но не забравяйте, че това е моят дом. И когато аз реша, те ще го напуснат. Може ли? Да. Скучно ми е. Ям това, колкото да преживявам. Рожден ден има. Да, чакай. Чакай, че има рожден ден. Чакай, че ние двете имат. И Кяра, и Наци. Да. Не мога ги травите. Аз не мога. Секунда само да идвам. Не! Изтърваха! Не! Какво се случва тук? Не! Това ще да шока да беше видяла. Джани пропусна. Моля ти се, покажи го пак на Джани. Искам Джани да види това. Ама и Сотиена служи обратно. Що играх теб. Изпусна. Беше Мена. Това на време. Точно трябва. Забравих акцента. Менна. Красимира, който... Той пуши. Само деви с карите гадни, гониш му от масата. Това да ти е за последно. Нещо се обързяваш малко. Аз как се обързявам с тебе? Аз правя цяла вечер яденето, сядам на масата и ти ми викаш, искам край. Моля ти се, я не ме занимаваш. Няма да го... Ти ще се научиш да му уважаваш. Шармин, дай ми... Не, няма да ти го дам. Шармин, дай ми... Габи! Ти ще се научиш да му уважаваш и да ме цениш както... Казах ти, че ще съм честна с тебе. Ти няма да ми викаш, я не ме занимаваш, защото аз не съм ти пиклите, дай ми, защото... Не, дей да ме такова. Ти ще се научиш да ме уважаваш, ясно ли ти е? Търпате 1000 пъти и ме бутай. Шармин ще се научи да ме уважаваш, казах ти. Пусти ме, Вземи си бе, взимай го, айде. Ще виж ти, достатъчно манта ти пуснах. Ясна ли бях? Ще ми викаш, няма да ме занимаваш, знаеш кога, ма? Да, защото говориш простоти. Ти прости говоря, аз кога съм ти казала така на тебе, бе? Ти ще научиш да ме уважаваш, ти че не искаш да ядеш бой. Или ти ще ядеш бой. Дали? Сега да ни ти лупна една чехла на главата. Искаш ли? Ама айде, ма. Стига. Айде, ма. Габи. Айде, ако обичаш от моята къща, понеже вече багаж ще го няма, вънка. Като не мога да ме уважаваш като приятел, ще ми... Няма там кое ще ядеш, ай. Не, няма да мръдна. Ай, Красимире. Ай, Красимире. Стига спокойно. Стига за глупости, седнете тук си говорите сега и тук. Аз толкова някой да сдържи така с мен никога не е било. Не, ти го започна това. Аз си го започнах, да, бе. Ела тук. Елай се.
Тията, че с жени се карат и такова, това е... Да, това е грозно. Добре и беше това, че се върна и не. Аз такова неуважение уж от мои приятели никога не съм получила, каквото получавам от тебе. И толкова никой не съм изтърпяла да ми говори по този начин, както ми говориш ти. Ама ти идваш в момента и ме нападаш за това, че не, просто ми кипна, ти държиш с мен, аз не съм ти помяра. Моите приятелки не се държат с мен така. Никой не се държи с мен така. Аз ти говорех съвсем нормално, ти започна тук за скаридите си. Да ми викаш, я не ме занимай, няма да стане. Защото ти започна да наруваш тук за скаридите си, което на мен не ми е приятно. На мен не ми е аз съм ти казала съвсем нормално. Това искаш да те излъжа точно, добър приятел ще ти казва аз ти говоря, че ти супер нагло идваш и ме гониш. Ти следващия път, не. Ти слушаш ли аз какво ти говоря? Да. Аз съм кличала 1 час да готва. Първо за мен и за Калян, второ съм решила да ви почерпя и вас. Трето сядам на масата да ям. Значи ти не искаш обективно мнение, ако мисли нещо, искаш да те изложа, така ли? Аз те питам, вкусно ли тебе? Спокойно, стига ви кажа, човек. Те говорят спокойно, стига. Аз ти казвам, че си неблагодарна. Аз съм окей. Всички са неблагодарни. Скаридите бяха то. Всички бяха. Не, аз съм окей, просто тя ме обижда с отношението си, разбираш? Не ми пука, че скаридите са гадни. Гадни бяха. Ме обижда, че ти си неблагодарна към мен. Габи, благодаря за скаридите. Краси, ако обичаш. Ако обичаш. Стига, бе, спокойно ти, бе. Ама не, ако ти ни фаниш пътя и тя няма фани пътя, ще се покараме. Ай, хой ти си лягате, а? Аз разбирам, че ти си изнервена тук, обаче да имаш такова неадекватно поведение е ненормално. Но добре, ти наистина знаеш, че аз тя дори да го прави нарочно. Ама това не я оправдава. Да, бе, ама тук... Ако някой започва и така да ми говори и знам, че е изнервена, ами не искам да ме занимава с това. Който почивал, Ана се върна. Добре, хубаво си лега, наверно. И утре ще продължите разговора. Утрото е по-мъдър от вечерта и така. Да, да поспи. Айде. Аз и да поспа, ти пак си супер нагла и неблагодарна приятелка. Ай, мах си ти така. Буташ, бе, ти будай си. Не, тя просто тотално откачила, понеже вече не знае къде да се завре, защото е затворена толкова време тук. Ма как ще ми говориш, че каза да не съпи някой паляч на улицата, ма? Това е прекалено самочувствие. Не, ти нищо не си видяла. Споко, не сега ще видиш. Абе, всеки ми вика как може да си приятелка с нея, как я търпиш и та така ми се отблагодарява. Отблагодарява, аз забравих да говоря направо от нерви. Брой до 10. Не, тя ще види наистина, че ще наупкам шамарите, да внимава как говори. Аз много я търпа. Мърша с мършата. Чувствам се много добре, имам много енергия. Както вече казах, аз съм си от дома. И се върнах, за да има малко ред тук. Продължаваш да я наричаш приятелка? Да, за приятелка. Вика, това не е приятелство. Ти удали си да я наричаш приятел, бе, брат? Тя въобще не ти е приятелка. Брат, Вика. Нито един момент. Какви приятелки? Това е неадекватното поведение. Тя е психично неуравновесена. До 6 часа ме държи будна всеки ден да ми се оплакваме, ми мига едното око и я изслушвам и оттешавам, брат. И тата ще ми се качва и тука. Коя си ще ми говориш така, аз нещо и говори тя, ма я не ме занимай, мама ти наистина ще бутна фалшивите зъби. А тя как ти тропна тук и тя агресира? Мале, тя става и тя да те такова. Тя знае, че ще ни разтървете, иначе ще тупна. Тя е страх от мен, тя трепеше. Ама ти не дей да такова, защото ти ще си потърпеш заради нагото и поведение изцяло. А ти нищо не правиш. В смисъл, ти си супер в кондиция през цялото време, всичко го удръш на майтап, дори да се изнервиш. Да, аз точно така винаги... Ти си една от най-интелигентните тук и в цялата къща всичките вили. И най-добричката между другото. Страхотно. И затова ма фаща я, че този парцал ми
качва на главата. Еми ти го позволяваш. Защото ти го позволяваш. Ама тя не оценява моята доброта. Ами затова я игнорирай вече. Това поведение не е нормално. Тя много излаглява. В смисъл, ви даже много и ходите по Додорутката. Няма, това е нагло. Нагло добро. Аз толкова нагъл човек не съм виждала. Преди това си мислех, че навън мога да общувам с нея, но така като я гледам колко е неуравновесена. Истината е, че изглежда ефтино. Не знам дали бих изобщо я запознала с мои приятели или да я заведа някъде. И ушки му се върна променена, седна тук и пак почна да го храни. А представете ли си сега Краси да отвори да чете книга? Пак? Сериозно ли го е казал? Да. Ма тя не спря от един месец всеки ден да го обижа колко е плитко умен. Той е примат. Примат, шибек. Знаеш какво виждам аз? Виждам наистина завист. Тя няма да стъпне. Аз докато съм тук, тя в тази къща няма да влезе. Така е. Okay. Ще чакам шегата на вратата, ще бия като хлебарка, няма да влезе. Ставам сутринта и най-неочаквано Благовеста ме кани да си поговорим. Добро утро. Сега си усмихната. Чакай до края на деня, младски, много време. Бях малко така шокирана. Рано сутрин да започна тежки разговори. Що плака вчера всъщност? Просто ми се насъбраха много емоции. Интересно ми стана, че Благовеста ме пита защо съм плакала. Не мисля, че го прави, защото много я интересува защо съм плакала. По-скоро да разбере, каква е причината. И аз така точно не знам защо, но може би и това, че Тихомир отиде на среща, ми стана гадно и мъчно. Отида с мен на среща, значи аз съм причина за твоите сълзи. Не ти, той. Аз го поканих. Да, ама той като мъж можеше да има по-категорична позиция. Той ми каза, че вие сте изцяло приятели, в смисъл от неговата страна и от неговата гледна точка. Аз твоята не съм я чувала до сега. За момента няма как да се обявим и афишираме като двойка, като абсолютно всички хора. Споделяме си супер много неща, но вече няма как аз да знам или той да знае категорично какво може да стане или какво не може да стане. Абсурдно ми е да обсъждам с причината за моите сълзи. Защото тя и Тихомир са хората, заради които рева. Защото ми е неприятно той да ходи на среща с друго момиче. Сега аз не крия, че от моя страна има симпатия към него. Тъкмо това щях да те питам. Дали е само приятелско? То си личи, щом ти стана неприятно, бях сигурна, аз, примерно, ти казвам, това е човек, с който прекарвам аз най-голяма част от времето си тук. Това ми е най-близкият човек, на който аз наистина мога да кажа нещата така, както са. Ние си говорим супер открито с него и супер откровенно. И нормално да се прояви симпатия. В момента и аз не мога да разбера тази симпатия може ли да се развие в нещо повече или просто е стопирана. Това, ти казвам, времето ще покаже. На разговора уточнихте ли го това, защото аз като го питах защо плачеш и той ми каза, тя така си плаче често. Или нещо второ. Тя така се сърди по-скоро. Викам, на теб ли ти е сърдита? И той каза, не знам. Какво ли се говорят тя? Откъде ги знам? Мога станат най-добри приятелки. Да се взимат, да? Да. Господ здраве да им дава. Очаквах по принцип с нощи, след като ме видя, че съм разстроена, да дойде да попита какво се случва, но той е такъв, в смисъл, според мен, той дава пространство и време нещата да се оталожат. Но това все пак е чувство на емпатия, може от приятелска гледна точка поне. Ще видим днеска как е. Все на мен още така ми изглеждаше се, но... Не му пука. Да, ако трябва да съм честна. Да, по принцип не ти е изглеждал само на тебе, така че... Ама, ти поне принос, Вики, ти си казал. И на всички казваш. Да? Че не даваш някакви
празни дежи, иначе нищо не ти пречи да стоиш тя до края. Да. Отношенията на Тихомир спрямо Виктория са чисто приятелски и той мисля, че от самото начало продължава да изявява едно и също. И мисля, че просто днес или по-скоро с нощи просто пред чашата преля, писна му да повтаря едно и също, тъй като тя не проявява никакво разбиране, тя постоянно му се хвърля отгоре, прегръща го и е прекалено настоятелна към него, докато той по някакъв начин се чувства притиснат. Нашите рози, и твоите, и моите, където сме ги давали, те са в знак на добри отношения и приятелски отношения. Да. Какво се очаква след като сме с приятелски отношения от нас? Пръстени да дам след това. В някои неща малко си противоречи. Даже доста. Да. И в поведението си, аз за това ти казвам, че дава смесени сигнали. Това според мен е точно от годините, от липсата на опит, защото той иска някакви неща, обаче не знае как. Да. Много ще ме шокира това, че е на 35, аз въобще не чакам. Да, не изглежда. Аз вече на 25. А иначе, имаш ли интерес вече към някой друг? Насочила ли си се да опознаеш, да дадеш шанс, въпреки че повечето са по двойки? Да, то това е много сложно. Реално няма кой. Всички са по двойки. Кой да... Мислих си за края си за втори вариант, обаче ето, че вчера Шермин се появи отново. Това беше много странно и шокиращо за всички, защото той на церемонията дава роза на Киара, изведнъж се връща с Шермин. Мен за Киара ми е смисъл много много странно. Тя се държи, казва, че е спокойна, обаче не съм много сигурна доколко е спокойна. Киара? Да. Няма как да ни е тъпо, но за мен по-тъпото е, че Краси не е отишъл изобщо да проведе разговор след цялото това нещо с нея. Ще видим се. Той и Киара остана без никой. Реално. Тя без мача Киара и това. И Благовест. Ще видим. Днес ще е доста интензивен ден, според мен. Супер. Без отивам. Разбира се. Чаши нямам. И че не е немно. Недостатъчно. Тази сутрин се събудих, кралицата се върна, обаче установих, че замъка ми не изглежда така, както бих искала. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Добре, аз не желая толкова рано да съм ангажирана по принцип с снимки. Уж тук сме мърлячки, но горе също е доста мръсничко. Иначе преди това всички казваха, че тук е мръсно. Горе викаш същото положение. Горе дори е много по-зле. Реших да споделя с тях, понеже бяхме обвинявани, че едва ли не на долния етаж е мръсно. Реших да й кажа, че всъщност на втория е доста по-мръсно. Оказва се, че тук е доста по-чисто отгоре. Защо ли? Тогава Денис реши да се заяде с мен
И както винаги пусна тънки манипулации, че причината е всъщност, че аз се намирам там, което не е възможно, защото аз се прибрах доста късно и си легнах. Еми, защо ли? Представиш ли си? Всъщност... Не, те казваха, че тук да е мръсно, обаче се оказва, че и горе да е доста мръсно. Аз едва пристигнах, така че тези тънки неща, които пускаш, не достигат до никой. Така ли? Да, точно така. Ами явно са достигнали, щом си ги разбрала. Еми, разбирам, защото схващам бързо, за разлика от другите хора. Това е много хубаво. От нея винаги има тънки провокации. Тя се опитва всячески да ме провокира. Въпреки че аз винаги съм била нейна приятелка и деляхме едно легло. Благовеста, как спа? Как спа? Добре. Наистина, доколко е възможно да спиш добре, като се има в предвид човека, до който спиш? Човека, до който спам, ми е много любим, така че със сигурност спах добре. Даже се гушкахме. За сега въпрос на време. Може пък после да се гушкаш с Виктор. Мисля, че Благовеста би прекрачила границата с Виктор и ще го направи така, сякаш не е знаела и е станало неволно и ще й се усмихва и нямам търпение да видя този момент. Може. И тримата да спим по принцип. Ти за това не ни предлагаш, защото знаеш колко е хубаво. Да си в любовен триъгълник. Аз не съм в любовен триъгълник, защото се дивя всъщност. На кой се моля? Трябва да си търся цветята, които бяха огромни, които Виктор никога не ти е подарявал, освен брънкането му. Освен кое? Освен брънкането му. Мисля, че сме на театър от снощи. Да, така е. Решила е да се прицели към мен, тъй като аз не съм от хората, които ще си замълчи, които няма да се защитят. И така и се случи. И в момента, в който и се противопоставих, и тя започна да ме напада. Колко деликатно я нареди само? Какво? Колко деликатно я нареди? И тя ме нареди. С кое? Какво ти каза? Аз не чух. Тя какво ти каза на теб? Ами, че получила някакви огромни цветя, които аз никога не съм получила от теб. Какво ти ще получи отношение, което тя най-вероятно пък никога няма да получи, така че не знаеш. А тя що се изживява като Анджелина Джоли? Ама защо не е тук да си споделя хубави емоции, ми да се изтъква като, не знам, господарката? Аз не смятам, че някой друг, освен самата тя, я определя за кралица, господарка или каквото и да било. По-скоро всички се подиграват. Какъв прекрасен ден! Ти сега това беше страшен цирк. Буквално. Мяу. За кучица. Благодаря. Моля. Но сега отидох да си търся дрехите, които бях забравила. Влизам и Денис пак ми пуска някакви такива тънки, нагли неща по моя адрес. Това е просто толкова нагло същество. Чуди се дали Виктор да не вземе да разбере как танцува по пилоните. Ами, той дали знае или не? Според теб? Мисля, че не. Всички знаем, че Виктор определя себе си като моралист и също така бе казал на един от банкетите, че не би искал жена, която е имала много бройки. Тогава доста ме изненадва избора му. Не мисля, че мъж като него би се излагал така пред цяла България, ако знаеш, че тя има видео как танцува на пилон. Един път каза едно, един път каза друго, по принцип. В смисъл, че... Не знам. Не, толкова е нагла. Тя просто си го търси.